Да. Ванина Веселинова, Евразия Throwdown 26, Qualification 2 Beginners. There we have a barbell, 15 kilos, one plate 5 kilograms, and another. Here we have 4 plates, 2.5 kilograms for again. Не, да го свалиш. Излучим той какво? Давай си зор навсекъде, няма да я снимаме повече. Готова ли си? Пускам таймер от 5, че почна да ти броя аз. Пет, 4, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и последно. Айде 10 хубави обръщания. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слагай дискове. Минута и 50, хващай се. 1, 2, 3, 4, пускай. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, дишай, 8, 9, браво, 10, още 2. Айде последно. Айде. Супер си, сега имаш 8 обръщания. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно. Браво! Мини малко по-напред и ги слагай. Айде, слагай. Без нерви, сега почиваш. Хващай се на халките и контролирай. Пускай краката надолу. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, дишай, 8. Айде, давай. 9, 10. Идеална си. 11, последно. Айде сега, няколко пъти поемаш въздух, 6. Едно. 2. 3. Айде, още 3, давай. 1. 2, последно. Браво! Айде, сега дишай, докато сменяваш 5 минути и половина, супер си. Няма да спираш, това е темпото и ще си топа. Айде, Халки. 1, 2, дигай хубаво. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, браво! Айде, бърпитата, дишай! Издишаш долу, издишаш горе. 1, 2, давай, 3, 4, 5, 6, 7, давай, 8, супер си. 9, дишай. 10, Айде, давай. последни 2. 11 и последни. Супер си. Браво. Върни си го, прескочи. Прескочила. Нищо, давай, айде 4 обръщания. 1. Давай. 2. 3. Последно. Това е супер. Да. 8 минути си, давай. Сега тук вече няма за къде да се паеш, даваш всичко от себе си. Точно 8-та минута, сега започва. Свърши, започва 9. Айде, газ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Айде, 12 хуй бърпита, дай газ. Давай. Няма за къде да се пазиш, давай. 1, 2, браво бе. 3, 4, браво. 5,
Няма. 10. Още 2. Дай по-бързо. Последно. Последно, айде Дай, бързо аз. връщаш 2 пъти. 9 и Връщаш половина, си искам готова. 2 бързи обръщания хубави. Айде, стегни се, дай да ги правиш ги край. Айде, дай, сега. Давай, бързо. 1. Едно, Последно, давай. Нина, давай. Браво. Браво, бе! Just to be sure for the plates and almost dying athlete.